Животът на Свети Иван Рилски и Рилския манастир. Животът на Свети Иван Рилски около 876 до 946 година. Свети Иван Рилски е роден около 876 година в село Скрино, близо до днешния град Дупница. Живеел е по времето на първите български християнски владетели – княз Борис I, цар Симеон Велики и цар Петър I. Оттеглян е от света. В младостта си той приема монашество, но копнежът му за пълно уединение го отвежда в дълбоките и тогава съвсем непроходими гори на Рила планина. Отшелничество в пещерата. Живее в хралупа на дърво, а по-късно се заселва в студена пещера високо над днешния манастир. Отдава се на непрестанна молитва, а храната му се състои единствено от диви треви и корени. Чудотворството, славата му на лечител и духовник бързо се разнася. При него идват болни за изцеление и последователи, които искат да умуват под негово ръководство. Завета на светителя. Преди смъртта си той оставя своя известен завет, писан документ, в който съветва своите ученици да пазят вярата си чиста, да не ламтят за богатство и власт и да живеят в братска любов. История и архитектура на Рилския манастир. Първоначалното манастирско селище е изградено от учениците на светеца близо до пещерата, в която той живеел. По-късно през 14 век обителта е преместена на днешното си място, между реките Рилска и Друшлявица. Хрельовата кула, 1335 година. Най-старата запазена сграда в комплекса е Хрельовата кула, издигната от местния феодал Протосеваст Хрельо. Тя е служила за отбранително съоръжение и подслон по време на нападения, като на последния и първи етаж има малък параклис с ценни стенописи. Възраждане от пепелта. През османското владичество манастирът неколкократно е опожаряван и разрушаван, но благодарение на дарения от целия народ и подкрепата на руски и светогорски манастири винаги е бил възстановяван. Днешният си грандиозен облик обителта придобива през 19 век, в епохата на българското възраждане. Главната църква Рождество Богородично, построена от майстор Павел Иванович между 1834 и 1837 година, съдържа невероятен позлатен иконостас и уникални стенописи, дело на най-известните зографи, включително Захарий Зограф. Манастирските жилищни крила обграждат огромния вътрешен двор и разполагат с над 300 монашески килии. Културно и духовно значение. Пазител на книжнината. През вековете манастирът е бил основен просветен център. В манастирската библиотека се съхраняват ценни ръкописи, старопечатни книги и документални извори за българската история. Светите мощи. В главната църква се пазят мощите на Свети Иван Рилски, които според вярващите носят изцеление и утеха на всеки с искрена вяра. Световно наследство. Заради своята изключителна архитектура, история и художествена стойност, през 1983 година Рилският манастир е включен в списъка на ЮНЕСКО за световно културно наследство. Ако ви е харесало видеото, моля харесайте, коментирайте и се абонирайте. Така ще ме насърчите да правя още интересни видеа. Благодаря ви.